Здравейте! Аз съм Кико от екипа на WebSEO.com и искам това видео да ви споделя нещо, което ми се струва много ценно като опит. И то е свързано с правилното стартиране на онлайн магазин. Много често ми се случва и всъщност допреди малко правихме консултации с един господин, който се нуждае от подобно нещо, като неговата концепция беше, без да има никакъв опит в онлайн търговията, да се направи нещо тип eMAG. Също така няколко езика, няколко държави и това е така много интересен пример за това колко е важно от една страна да консултираме хората с интегритет. За нас е много лесно, уверявам ви, да вземем този клиент, да реализираме проекта на човека, да изкараме едни пари, но какво ще се получи? При положение, че ти нямаш абсолютно никакъв опит в онлайн търговията, се впускаш в една материя, която е много дълбока. И от бизнес гледна точка, и от техническа, и от маркетингова. Трябва ти много ноу-хау. Трябва ти много сериозен екип, добре организиран вътрешно. Разбира се, доста капитал и време. И съответните усилия и конкурентни предимства, за да избуташ пазарните лидери от тяхната ниша. Това не става за ден или за два и изобщо не става лесно. Също така, много хора изпращат запитвания за онлайн магазини с, разбира се, доста по-простичка концепция. Един онлайн магазин на няколко езика, в няколко държави, продавайки определен тип продукти, но отново без никакъв опит в онлайн търговията. Тоест, ти не знаеш как функционира един сайт, не знаеш как работи онлайн маркетинга, не знаеш организационния процес как стои, нямаш договори с съответните куриери в съответните държави, не знаеш чисто езиково, чисто консултантски как ще се оправиш с крайните клиенти. Защото ако ти продаваш във Франция, Германия, Испания, Италия, България, Румъния, Гърция, ай 7 държави хванах в случая, това са различни пазари и демографски, и поведенчески, и езиково. И ти трябва да намериш начин да консултираш тези хора, нали? Защото клиента ще звъне, ще те попита нещо простичко, нещо от типа на за колко време ако поръчам, ще ми пристигне поръчката. Не, ми трябва за след 3 дни. Ще пристигне ли ако поръчам? И ти не можеш да разбереш човека, ако не знаеш съответния език, как да станат нещата. Освен това, всеки от новите пазари има установен пазарен лидер. И като имаш освен установен пазарен лидер, който си има екипа, пазарната позиция, съответният брой клиенти, организационно си е направил нещата, технологично си е направил нещата, маркетингово, не знам за финансирането дали казах. Много са нещата и са доста по-комплексни, отколкото на пръв поглед изглежда. Това не го правя видео с цел да обезсърчавам хората, които искат да правят подобно нещо. Не, не, въпросът е съвсем друг. И то е, че когато ти не си плувал никога, нямаш уменията за плуване, не е най-добрата идея да отидеш на състезателно плуване в Тихия океан. Когато ти не умееш да плуваш, трябва да започнеш с малката локвичка, малко да станеш адекватен, после детския басейн, после отиваш в голям басейн с треньор, нали? Или с хора, които ще те спасят, ако тръгнеш да се давиш. След което започваш сам, плахи крачки, ставаш добър, включи се в регионалното състезание, включи се в националното, с вече професионален треньор, после отиди международно, балканското, после отиди европейското или паралелно, но плахи стъпки, едно по едно. Няма как без подготовка да отидеш в олимпиадата или на световното състезание по плуване, където нивото е космос. Как да направиш това нещо? Моят съвет към стартиращите онлайн магазини с такива концепции е: спрете се. Не става така нещата. Започнете първо на местния пазар. Станете силни играчи на вашия местен пазар. Превземете си нишите, постигнете си позициите. Натрупайте си, извинете, защото просто е малко по-бавно с климатика. Постигнете си пазарните позиции. Наберете си необходимия брой клиенти. Станете силни на този пазар. И по-важното, станете адекватни, изградете си екипа. Най-трудно се трупа ноу-хау и се набира екип.
Финансиране лесно се намира. Когато ти имаш една добра идея, всеки ще ти даде пари. Когато тая идея е мащабируема, когато в нея има смисъл, когато тя дава стойност на другите, пари ще се намерят изключително лесно. Света е жаден за идеи от подобен тип. И за екипи, за ноу-хау. Но това се прави най-трудно. Най-трудно е трупването на ноу-хау. На второ място е екипа. Много по-лесно е финансирането на такива неща. Изминете си пътя. Как да превземеш най-голямата крепост и да победиш армия на друга държава, когато ти не си овладял бунта в малкото селце? Когато ти не можеш да се справиш с вътрешните си проблеми? Така че не трупайте си опита, изминете си по пътя. Стартирайте с една ниша в една държава. Ако нямате опит с онлайн магазините и чисто технологично и маркетингово и логистично и счетоводно как стават нещата, не трупайте този опит. Едно по едно. Стъпало, постъпало, постъпало, с постоянство, разбира се, трошене на нерви, време и така нататък, но това според мен е най-добрият начин да се стартира. Не мога да се сети за случай, в нашата практика не е имало такъв. Някой да стартира с... ще го кажа грубо, защото е точно така, с някаква въздухарска идея да превземе света, без да има никакъв опит и тя да се реализира. Не може, ти нямаш опит, ти не знаеш как стават нещата. Защо в България няма автомобил строене? Примерно, не защото нямаме инженери, не защото е трудно да се обучат такива хора. В рамките на 2-3 години могат да се направят адекватни кадри в тази система, защото няма менеджери с ноу-хау в тази сфера. Няма менеджери тук на място, които да знаят как се организира такъв бизнес, който е много сложен. Така че изминете си пътя. Стъпка по стъпка, едно по едно, нещата си стават с време и с постоянство. Но не да се впуснем и така въздухарски, защото сме видели, че от нещо се изкарват пари, или защото смятаме, че е много лесно и че щрак можем да станем властелини на света и на вселената. Ей тъй, с малко усилия, за кратко време. Такива неща са по-скоро изключения. Дейностите, които пробиват, обикновено пробите се осъществяват, когато натрупаш критична маса от опит, умения, екип, пазарни позиции. Тогава се правят вече сериозните пробиви. Ако видите някой да направи пробив overnight, за една вечер, обикновено той или тя се труди или дълги години, за да стигна до това нещо. Дълги години лишения, учене, каняте да отидеш на бар, примерно, приятна компания. Не отиваш, решаваш вместо това да учиш, да четеш книги, да трупаш ноу-хау, да отидеш на конференции и така. Това, което исках да ви споделя, може да не съм прав. Не знам. Всеки си има различни мнения, проистичащи от субективния му, негов или нейн опит. Това, което аз съм видял, това, което споделям и казвам. С това искам да ви пожелая хубав съботен ден. Ако ще почивате, релаксирате, нека да бъде приятно за вас. Ще се радвам да чуя и вашето мнение под формата за коментари, в Facebook, в YouTube. Ако прецените, се абонирайте за YouTube канала. Смятам, че правим стойностни неща. Отново хубав уикенд и до нови срещи!